Там ли мигнет танцкамера? Член мигнет камера. Свет ли тъмни, а познаш ли? Познаш го, но освен когато е тъмно, сянката е стъм. Това му взяла не знае какво ще трябва да взяла. Ние имаме менеджер, трябва хляб да купим на кисело. То нямаше ли там магазин? То е това супер, да си какво не. Къде пихме кафе с тебе? Аз ще гледаш, питам, моля, включат. И с тия контация. Знаеш, че може да забърнем да си смили? Да забърнем. Така, това си имат вътре с хранителни камери. А ти губили с това? Не мога да дрейте на всички. Ма той шофьора се разсмя с това вица. Ма той ми се разсърда, че... Шофьор обаче, видя ли как се оплаши, а? Като извади камера, то смисли, че сме някакви такива ядрана, че няма нещо е такова. Защото пита жена, тя казва, откъдето прецените ми нето оттам. Той просто в мисъл Саша ги започва. Аз много ви мраза такива, дето пробва дали сме от тук и дали познаваме София. И пита, той пробва дали сме от тук и дали познаваме София, пита откъде да мине. Да, и аз след като го погледнах и смръщи гледаш, той към, моля, май така чак му извиках. Той пита му, по Витушка ли да мина? Ми викам, ще минеш от къде, ето прецениш, че е най-добре. Чай, скъпля, тук ще тя. Е, няма нужда на това лежа взема. Гърдел цяло асоциацията с кукавичка. Дай два най-лодно ми плика да си обуя обувките с такова, да не са мокри. Те попускат ли? Аз търсиха, ама. Аре, да не роба повече. Не изплюсках половината пица и повече има. Не, нещо не ми се яде сутрин. Като съм се наял вечер, сутрин не ям много. Ма е от вечер ли се яде сутрин? Да. Нещо не може да го правиш, като беше. Не. Взимах си само шоколада, другите сладки ви ги остана. Ма вземи си за по пътя, бе. Не, ще. Вземи си нещо, тук е сокчето си вземи. Да, аз го изпих. Вземи ли още нещо? Нища, да. Как ще си купа от Иленци един чадър прозрачен такъв, да имам и втори. Ами ай, ако искаш, взимай моето. А, с стояки, той не пропуща. Ти не мога да намериш един от клипто? Да. А? Не. Бас, ти що ли кажеш? Дай, няма да снимам, както ти еш на работа си.